Ей, ти! Да, точно ти. Ти, бе, човече, теб гледам. Това е за теб. Помниш ли, когато беше малко дете? Не беше ли тогава най-щастлив? Нямаше търпение обаче да станеш голям, нали? Искам да правя каквото си искам. Да излизам след 10. Да мога да пия бира. Да съм висок. И да гледам от високо. Да ям шоколад колкото аз преценя. Да нямам домашни. Колко големи и смели мечти имаше, човече. Нямаше граница за мислите ти и желанията ти. Беше сигурен, че светът ще е твой. Какъв искаше да станеш? Искам да стана полицай и да хващам лошите. Ама мога да бъда и пожарникар, който спасява животинчета от руините. Не. Искам да управлявам големи кораби, да хвърлям спасителни пояси от тях и да водя свой екипаж. Но пък искам и да съм войник, да имам бойни другари, които да се бият рамо до рамо с мен. Или може да стана космонавт, да забия българското знаме в луната. После твоето време да пораснеш и да грабнеш своето, дойде. И ти го направи. Но нещо се случи. Дойдоха пречки, болки, първата раздяла, първото предателство. Някъде по пътя ти се промени. Каза си, че си бил наивен, че си вярвал в загубени каузи и глупостите на детската илюзия. Оправда се, че никой не те подкрепя, че живееш в несправедлива и тъпа държава, че няма смисъл да ги живееш тези мечти. Виж как големите хора не ги живеят, защото са разумни. Значи така е правилно. Позволи на други хора да определят как да се чувстваш и къде ти да бъдеш на тази земя. Други започнаха да чертаят живота ти, а ти реши да се оплакваш от тях, сякаш наистина те са отговорни за твоите решения. Ти стана сянка. Дойдоха и тежките вечери. Сещаш ли се за онези вечери? Тези, в които се свиваш на топка и плачеш, мислейки си, че си най-големият загубеняк на света. Само един въпрос може да те промени. Само 4 думи могат да те отърсят от цялата мъка, ако смело ги отправиш към душата си. Затова те питам най-искрено. Колко още ще чакаш? Спокойно, не си само ти. Ти си като мен. И има причина да гледаш този клип сега, така че стани, сложи си краката на земята и не поглеждай назад, защото имаме да вършим работа. Всеки ден от тук насетне ще имаш 2 избора. Правилният път и лесният път. И когато направиш този избор, когато решиш да обърнеш гръб на сигурното и комфортното, ето това е ден първи. От този ден само ще става по-трудно. Затова помисли дали наистина е това, което искаш, защото лесният път винаги ще е там до теб, готов да те отърси и успокои. Ти си в битка с опонент, който не можеш да видиш, но можеш да почувстваш по петите си. Усещаш ли дъхът му във врата ти? Знаеш ли кой е това? Това си ти. Твоите страхове и комплекси. Няма вечно да те мотивират клипове в интернет. Трябва да се научиш на дисциплина. Без нея няма успех. Слабите хора избират бързата и лесна опция, пред това да чакат за по-голяма награда. Те не разбират. Не разбират, че лесната опция сега винаги води до по-труден живот после. Успехът може да е самотен път, болезнен път. Със сигурност не е за всеки. Тези, които следват останалите като овце, никога няма да разберат кои са всъщност. Само тези, които следват своя собствен път, могат да разкрият истината на своя собствен потенциал. Тези, които летят сами, имат най-силните криле. Тези, които вървят сами, имат най-устремената посока. Останалите винаги ще са в нужда от други за тяхното собствено оцеляване. Ти се научи да се бориш сам и заради това си силен сам. Ти разви вътрешна сила, която не може да бъде спряна. Трябва да смениш кожата си като змия. Да смъкнеш кожата на миналото си и да създадеш по-силен слой, за да живееш по-силно бъдеще. Но трябва да смъкнеш много кожи и да го правиш всеки ден. Време е да хвърлиш кожата на страха, за да те завладее коража. Време е да си хвърлиш кожата на "не съм достатъчно", защото ти си достатъчно. Ти си много повече от достатъчно. Така че колко още ще чакаш? Победата е единственото нещо, което може да те държи жив.
Така че вярвай в този глас, който ти казва, че можеш да бягаш малко по-бързо, можеш да хвърлиш малко по-далеч, защото законите на природата за теб просто не въжат. Дори 1000 гласа да се опитва да ти кажат, че не си готов, ти послушай този единичък глас, който шепти, че си готов, че си подготвен и сега е твоето време. Никой не харесва егоистите. Хората обичат тези, които са истински. Бъди човек, който искрено дава. И аз ти обещавам, резултатите ще дойдат. Създавам този канал, за да съм на твоя страна. Не искам да чакаш. Вече аз и ти сме в един отбор. Отборът на нечакащите. С мен ли си?